Вие гледате това шоу с любезното съдействие на Best Foods. Качество и вкус. Деликатесни сирена с трюфели на шеф Радичев. Неоткритите вкусове на България. Ваканционно жилищен комплекс Joya Park на Златни пясъци. Хотел Тегел в Лозенец. Онлайн директ, интернет доставчик. Скоростта е предимство. Уважаеми зрители, шпиономани, здравейте! Аз съм Коко Шпионина и вие отново сте с скритата камера. Шпионката на Коко. Спри! Спри го, бе! Спри го, Тоскон! Контрола. За кой? Така. Стажар в контролата. Така, интересувани, след като вие управлявате това превозно средство, което се числи към градският превоз, защото вие превозвате, значи е превоз. Да, не да. Чистиме, да. Да, платили ли сте си билета за превоза на това? Ние го събираме вече. Къде го събирате вече? По кофите, по улиците. Така, момент. Не одиме никъде. Те така, обаче, вие го превозвате. Къде го превозваме? Чакай, това превозваш ли го сега? Това превозваш ли го? Да. Е, щом го превозваш, трябва да си платиш... Ето, за превоза. Заповедай. Няма стотинка, утре може да ти платим. Кога? Утре, а всеки ден ни надо. Зак. Зак си, бе. Тури, бе, тури, какво? Така, момент, коня, имунизиран ли е? Да. Против какво? Против тетинус. Против тетинус? Да. А имунизиран ли е против хепатит? Да. И против хепатит е имунизиран? Да, бе, няма проблем. АБЦ? Да. Сигурация? Сигурация. Слезте от превозното средство да проверим. Къде да проверим? Заповядайте. Кажи. Сега ще го тестваме. Сега ще го тестваме, дали е? Тестваме. Момент така. Няма проблем, да съм всеки ден отрува. Добре. Кажи колко е? 95 см му е краченцето. Знаеш ли колко трябва да му е крака на имунизираният кон против хепатит Б? Колко да е? 90 см. Той му е пораснал. Което означава... Ами съм пораснал, бе, тъпа. Чо не покупто, но ми ще ми не събираме. Абе, ти на мене, те не ми ги обясняй. За този превоз, си вземи билетчето и аз трябва да... Нямам стотинка, бъде, да имам веднага проблеми, няма да имаш отмене. Добре, как да се учетеш тогава? Ами утре ще минавам тук, готова проблеми, няма бе, бъдко. Аз добре, съм всеки ден тук. Аз тогава, понеже не ти вярвам, вземи го това билетче, аз да се учета. Аз това го вземам и утре ще ти го върнем. Помагам нещо и аз. Нищо няма да помагаш. Добре, бъде, айде. За това го вземам. Да, бъде. Колко кила е това? 5 кила не можеш да вземем. Да проверим дали е 5 кила. 5 по 5 кила. Момент, само той бавно реагира. Закачи кофата. Закачи кофата. Да видим дали е 5 кг. Няма 5 кг. Така, момент. Да видим. Его е. Леле. 2 кг по 50 стотинки давате. А така. Значи, като сложим тази кофа, това е и курицето, колко са? 50. 50 стотинки. Ти си нарушител. И аз трябва... Виж какво? Не са ме бати, какво се? Кажи нещо, има ли нещо проблем? Е, ето това го вземаме, конфискуваме. Дай ме, добре. Утре да дойдеш, билет, че съм ти дал. Вземи билет, плюс това, трябва. Този кон трябва да се хепатизира, т.е. да се имунизира против хепатит. Круме, какво да го правя това? Не знам. Ма ти имаш ли поне лична карта, бе? Ами имам, бе, бе. Дай, дай, видим. Ама нема ли мене? Добре. Ама този номер го знаем, ето имаме, па нема у мене. Виж какво, конят ни ти е хепатизиран. Плюс това, нямаш лична карта, не искаш да си платиш билета. Извинявай, какво да правя с тебе? Да се обадим на полицията, да дойде. Добре, няма да се обажда на полицията, защото той не е към този контингент. Той е към контингента превози на превозващи материали, които са ламарино железни елементи. Буклуци, бе, бъде, буклуци, които, гледай сега, те са буклуци, обаче ти трябва да си платиш за тях. Иначе ще конфискувам целия кон! Ще конфискувам пруцата! Добре, дай ми коня! Вземи, бъде, живи, здрав да си! Остави! Живи, здрав да си! Довиждане! Довиждане, бъде! Какво да го правим този кон? Довиждане! Чакай! Леко, леко, че рита, бе! Как рита, бе? Рита, рита, леко, леко! Как се казва коня? Леко, рита, не ти дариш! Не мога да се разправя с този кон, ела тука! Дръж му юздата, ела да ти кажа аз истината. Дръж му тука юздата. Аз съм актьор. Добре, ватка. А това е скрита камера. Добре. Ти участва в предаването. Добре. Шпионката на Коко, аз съм Коко Шпионина. Добре, ватка, живи здрави. Искам да пожелаеш нещо на всички зрители на МТА. Да, живи здрави, щастливи, да. Всичко хубаво. И още нещо, което от сърце им го пожелай. От сърце им пожелаем. Какво, какво, какво? Да са живи здрави. И да имат повече чувство за много важно чувство, без което не може хората да, да. Да съществуват. Кажи какво, да. Е то? Какво е това чувство? За ху. За ху. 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 Хубаво. За хум. Хум. Хумор, бе! Хумор, да, да! Айде, айде, махай сега, махай в тази камера. Приятно ми е. Градин Зонов. Пиши си на стикера. Значи, за какво ви спирам? След като сте от Търговище, би трябвало да сте наясно. Община Търговище, наредба номер 333, няма да се впускаме в подробности. Цитирам. Въз основа на член 66,
от ЗМДТ и член 6 от ЗЗОРа и член 2 от Закона за местното самоуправление и администрация. Общински съвет на община Търговище реши, всички единодушно решиха, приема наредба за налагане на данъци за общинските паркове, алеи и тротуари, пешеходните зони, т.е. въз основа на която наредба гражданите на град Търговище са длъжни да заплащат в данъчните служби по местоживение следните такси. Такса паркови алеи и търговище център, това е центъра все пак, нали знаете, за цяла година 5,80, за половин година 3,20. Такса паркови алеи, квартали и покрайнини на Търговище град. 3,20 за цяла година и за половин година 1,80. Това е за парковете. Вие не сте в парка, вие сте на тротуара. Значи, такса тротуарно право, търговище център за цяла година 3,80, за половин година 1,80, такса тротуарно право, квартали и покрайнини на търговище, това не ни интересува, защото в момента сме в центъра. Забележка. Умоляват се гражданите и гости на търговище да използват такива обувки. Бихте ли дигнали подметката само? Да. Такива обувки, които да не увреждат плочките на тротуарите и настилката в парковете. Погнете на какво за приличало търговище. Е, че моите увреждат ли? Вашите не увреждат, аз за това ги проверих. Но искам да кажа, вижте на какво е за приличало търговище. Ако имате кола и сте автомобилен шофьор, значи вие знаете за какви дупки говорим. По улиците, по платната, за движение на автомобили. Е, така ли трябва да заприличат и платната за движение на хора? Не трябва, нали? Като умоляват се гражданите гости на търговище, това го казахме, за неплатени такси или неспазване на инструкциите към А.А. Нарушителите ще бъдат санкционирани на място. Първа глава 5 лева, втора 10, 150, трета, дай Боже, не ви се случва. Умоляват се гражданите на търговище, вие като такъв, да оказват съдействие на данъчните инспектори, т.е. като мен, да не влизат в спор с тях, да не влизат в спор с тях и да не им противоречат. При проверка да представят документа за платена такса. Вашия документ, моля. Каква платена такса? Господине, вие подигравате ли се? Не, за каква? Такава такса, господине. Такса паркови алеи. Ето търговище, талон, заплатен данък, паркови алеи и тротуарно право. ТПА, ЦГ означава такса паркови алеи. Цяла година съм си платил. Такса тротуарно право цяла година. Значи нямаме право да вървим по тротуарата? Вие имате право, господине, ама трябва да си платите за това. А, че вървим тук. Господине, обърнете се към общината. Ето кмет, доктор и така нататък. Много ви моля. Какъв е кмета? Доктор Кара Георгиев. Такъв кмет какъв има Кара Георгиев? Господине, вие от Търговище ли сте? Аз съм от Търговище, обаче кмет Кара Георгиев не знам. Ами Търговище си сменя кметовете, както си сменят хората обувките. Петър Кара Георгиев. Точно така. Ние поддържаме. Това е талона за платената такса. Ето тук, това нещо е зачеркнатото квадратче за съответната такса. Вие трябва да имате такова и да ми го представите. Защото в противен случай аз прибягвам към мерката. Билет за глоба, номер 108, за неплатен данък, паркови алеи и тротуарно право. Първата глоба е от 5 лева, трябва да зачеркнем и да си я платите. Заповядайте. За какъв е тотално за? За глоба, господине. За паркове? Йоли, това никой не ми го е разяснил, никой не ми го е казал. Ама за какво съм тук? Това се прие на 7.6.2004 година. Добре, кажете ми вие са. Вие аз с вашите кила, как мислите, не увреждате ли тази алея? Не. Няма увреждате, така ли? Няма увреждате. Моля? Няма увреждам, с кого ще увреждам? Ами с вашето нескопосно ходене, господине, примерно, някога. Ами защото вие подбивате плочките, набивате ги. Значи, аз набивам плочките. Не само вие, всеки пешеходец. Защо мислите, тези плочки са щупени? Тук да не са идвали трактори или танкове? Ами как? Моля? Тук минават и камиони, и леки коли, и тук вестници. Откъде на къде? Откъде на къде? От тук нататък сете. Оттам нататък. Или оттам нататък минават? Минават. Сутрин елате да видите, тук зарежат вестници. Така. И постоянно минават. Те си плащат таксата за това нещо, господин. Пеже, има един грамаш, който трябва да го спазваме. Дайте поне да съм учел някаква дейност и така, да свалете го. Така. Колко? Един грам. Значи, моля? Един грам. Извинявайте, това не е един грам, господин. Тази обувка е много повече. Половин килограм. А трябва да бъде 400 грама. Ами купете си такива обувки, които да не увреждат парковите, алеите и тротуарите, ми господине. Купим, никой не ми е. Вижте за какво говорим. Вижте за какво говорим. Гледайте, какво прави с телката, погледнете. Вижте, сам виждате какво прави с телката. И какво прави? Еми какво прави? Застопорила е на 400 грама. Ами 400, нали казвате, че 400 грама трябва да е? Сам казвате, че 400 грама трябва да е. Така. Да предположим, те беше малко повече. Вие видяхте сам, нали? Сега, аз мога да предположа, че с този кантар тегли реално. Това е уред. Това е уред, обаче не е. Уред, с който се измерва във всеки един град. Ние сме въоръжени с такива уреди. Не дайте така. Значи, какво да направим сега? Каквото искате направете, аз директно отивам при кмета и ще му така, кажа. Добре, значи, нека да съм учел някаква дейност, да размахам пръст, в смисъл да ви направя едно последно предупреждение, другия път, когато ви срещна или някой мой колега, да сте си платили този данък, ето в такъв талон. Да отчита някаква дейност. Не, първо, да ви направите на вашите началници да кажат да обявят по телевизия, по радио. Ма то се обяви! Ма то вече всички знаят! Кой знае? Абсолютно всички. Дай да спреме тук да видим кой знае. Така, аз достатъчно проверки направих. Аз сега ще отида. Така, значи, вие че не знаете. Вие че не знаете. Аз също работя. Вие работите в съвета и не знаете за това. Аз сега ще отида. Добре, само да ви покажа. Значи, само ми покажете, аз ще ви покажа. Така, да, значи, да кажа.
Какво ще да кажа? Забравих си мисълта. Тя не нарушават ли? Не търкат ли тротоара? Това е гума! Това е гума, и моето да не е гьон. Момент. Само че то си плати ли за това колело? Ами ако иска да си, ама не знам, ще си го плати. Щом трябва. Значи моята гума руши тротоара, неговото колело не е. Вашето не е гума, вашето е подметка, господине. Подметката има различни смисъл. Аз сега отивам при кмета. Да, сега ще го ще му кажа да видим какво. Къде значи, е това изявление, да. Той го изявява. Нека да съм учел някаква дейност. Само че да размахам пръст да ви направя една забележка. Може ли? Много ви моля, разрешете ми. Да съм учел някаква дейност. Може и всичко да направите. Права ви основна, последна забележка да си плащате данъците за тротуарно право. Благодаря ви. Взехте ли си бележка? Взех си. Благодаря ви. Отивам при шефа сега. Така, значи да. Слушай малко. Как се казвате ви? Йорданска. Данчо, сега искам да кажа нещо такова. Нека си говорим мъжки и честно. Братко, ти участва в скрита камера, аз съм актьор и там е нашият оператор. Искам сега да помахаш там. Базих си правите. Здравейте, старши лейтенант Зверев. Приятно ми е. Искам да провериме дали сте употребили алкохол. Виждам, фаровете сте ги пуснали, което е много стриктно от ваша страна. Може ли само да проверя талончето? Това е талончето. Тук сте с друга преческа обаче. Често ли се променяте? Клоните към блондинка, добре. Да. Добре, да направим сега един тест. Излезте ако обичате. Знаете, че България влиза в Европа. Сокол 2 на Светулка 3. Сокол 2 на Светулка 3. Светулка 3, слушам. Правя един тест само и пускам жената. Сега, заповядайте. Правя един тест и пускам една жена, която с фарове си караше по всички правила. Да видим по новият закон. По американския тест, дали е употребила алкохол. Заповядайте. Okay. Значи, знаете, гледали сте телевизия, предполагам. Честно ви казвам, за първи път ми се случва. Това, което ще ме тестовате. Значи, трябва да направите няколко крачки в права линия, защото добре, това е американският начин на вземане, нали се сещате? Е, така, не, прекрасно. Аз работя в полицията, сега върша си задълженията. Добре. Снима се, за да няма корупция, разбирате, добре, тъй като добре, знаете, че има някакъв в някаква степен корупция, нали се сещате. Значи, трябва да вървите към мене по права линието, аз ще ви дам метърчето. Не ви грабят топчетата лошо. Моля? Топчетата да не ми. Моля ви се, не дайте така. Вземете го само това. Да. Така, значи, караме по права линия. Вие не можете да го държите. Не дайте така, че ще си помислят, че има употребен алкохол. Значи, дръжте сериозно, ако може. Добре. Елате по-насам да ни блъсне нещо. Така, поставете метъра на земята. Така, значи, по този, с бавни миши стъпки трябва да дойдете до мен. Така. До мен. Благодаря ви сега. Обратно с разперени ръце, ако обичате. Моля. Има, не дайте сега. Сокол 2 на Светулка 3. Светулка 3, слушам. Тест беше с преминаване на правата черта. Дамата го изкара. Значи, вижте, давам ви това. Трябва така да си посочите с лявата ръка в право състояние на един крак. С лявата ръка носа и съответно с дясната ръка. Тоест лявата и дясната, ако обичате. Оставете си ключовете, не ми пречат. Да. Крака високо като щъркел, ако може. Така, ама не дайте да залитате. Я ми хухнете. Как? Моля ви се. Добре, дайте да видим сега. Като щъркел, ако може да застанете. Ами добре, все пак прикрепете се към мене, нали някак си? Не, не искам да се прикрепя. Добре ми е. Добре, застанете на един крак, ако обичате, си покажете. Така. Да. И с другата ръка, ако може. Добре. Така, сега заповядайте. Трябва да клекнете с ръце три пъти, ако обичате. На разстоянието на фаровете трябва да са ръцете. Заповядайте. Така. Не, подпрете си ги на фаровете, нали, да имате някаква опора. Три пъти клякате. И ставате и броите. Едно, две, три, ако може. Три. Така. Завъртате се веднъж сега. Просто правите пирует, примерно. Завъртате се, ако обичате. Така. Много ви моля. Завъртете се, ако обичате, три пъти. Така. Като статуята на свободата, три пъти се завъртвате. Да, така. Две. Три. Благодаря ви. Изкарахте текста, секунда само. Орел 4, донеси, ако може.
донеси ако може на дамата наградата от полицията. Вие ли продавате вестници, госпожо? Излезте за малко пред вашия павилион. Пламен Огнянов, пожарникар. Значи, искам да ви представя да видите заповедта, която имам. Чета на глас. Република България, съюз на пожарникарите, заповед. За цел оценка на създаването на условия за присъединяването на България към Европейския съюз и НАТО, заповядвам да се извърши задълбочена проверка на търговските обекти, които предлагат на пазара лесно запалими продукти в град София. Това е лесно запалимо. Умоляват се гражданите да оказват съдействие на служителите на Съюза, сиреч на нас. Дай Боже да няма пожари. И това е положението. Сега, тук съм за да направя ваш инструктаж. Разбрахте ли ме? Госпожа? Госпожа, коя сте? Степанова да каза. Това се документира всичкото, за да може да няма издънки и да съм учел някаква дейност. Къде е вашия пожарогасител? Няма. Вие нямате пожарогасител в вашето заведение? Няма. Това не е павилион. Да, това е все пак павилион, магазин. Това лесно гори. Ние ще ви дадем съответните пожарогасители, ако вие нямате, но вие не знаете как да действате с тях. Между другото, искам да кажа още нещо. Каква сте вие? Виша ватмак. Ярък пример за смяна на професията като Евгений Минчев. Там имате ли пожарогасители? Да. Значи знаете как се борави с него. Добре. Това нещо, госпожо, трябва да седи тук. Минавайки тук клиентите, трябва да им казвате да не идват на вашия павилион с цигара. Започват джегите. Да чукна на дърво да няма пожари. Обаче започват джегите и в този момент, когато дойде някой и фърли случайно пламъка, т.е. цигарата, която ще създаде пламък, готово е тук всичко пламва, започва да дими, да гори и става прецедент в студентски град, което не трябва да става. Влизаме в НАТО, влизаме в Европа. Сега ще ви покажа как да действате с това. Това, което е най-важно, когато човек види, че нещо гори в магазина му, какво трябва да бъде то? Да го удуши. Моля? Да го удуши с нещо. Да го удуши после. Първо трябва да кажете, олеле, пожар. Защото не се смеете. Защото някой може да се притече на помощ. Има мъже минава, това е спирка. Първо нещо, което трябва да кажете е, олеле, пожар, запомните ли ме? Да. Ето вече гори. Олеле, пожар! Моля! Пожар! Айде! Олеле! Айде, бързо изгоряхте! Айде де! Не, там не пипайте! Маркуча, към огъня! Викайте! Пожар! Айде де, горете бе! Загасвайте го бе, госпожо! Загасете те пламъци! Ами изгоряхте! Изгоряхте! Не аз! Наново ще го направим! А казахте, че сме ватмани и че знаем. Това е нова техника. Нова техника? Вижте сега, госпожо. Насочвате го това към съответният пламък. Тей. Натискате? Аха, натискате? Аха, добре. Надолу добре. Натискате, бе, госпожо. Еми, моля ви се. Не ми казахте. Пожар. Олеле. Олеле. Хайде. Действайте. Сплинта. Маркуча. Не надолу, към пожара. Достатъчно. Поздравявам ви. Участвахте в скрита камера. А, добре. При проверка да представят документа за платена такса. Каквото е платена такса? Не, платена такса, госпожа, е това. Както си плащате телефона, ако имате телефон, парното или примерно електриката, да си платите община Търговище, да си платите платен данък, паркови алей, тротуарно право. Те наречени ТПА, ЦГ. ЦГ е за цяла година. И ТП, т.е. такса тротуарно право за цяла година или за половин година, съответно се. Нали, защото иначе, ако това го. Само да не. Елате да ви обясня. Ако това го нямате, независимо какви сте по етнос, българи, роми, за всички. Роми. Приятно ми е. Уважавам ромите, госпожа, целувам ви ръка. Обаче и вашата. Не. Моля ви да ви кажа само. Искам да кажа, че иначе прибягваме към билет за глоба. 5 лева е първоначално за 10-150, дай Боже не сте. Дано. Нали, дано. Да. Така че, защо е тая наредба? Приема се наредба, търговищата община, както и в София, в големите градове, нали? Приема се наредбата за налагане на данъци на общинските паркове и тротуари. Вие се виждате по тротуара в момента. Да, говоря, дайте гледате на друга страна. Въз основа на която наредба гражданите на град Търговище са длъжни да заплащат в данъчните служби по местоживеене следните такси. Такса паркове и тротуарно право. Търговище център. Цяла година 5,80-3,20,5 години. Защо? Защо да ви обясня? Значи, да ви обясня защо нагледно. Дръжте ми малко документите, госпожа. Дръжте ми документите. Не, дръжте ми документите. Да ви обясня защо. Да. Дайте си госпожа обувката. А, моята обувка какво ще. Дайте си госпожа обувката. Сега, вижте, госпожа, за какво? За какво? Моля? Викам, ще теглиш. Така, значи тази обувка, както виждате сама, тази обувка е над половин килограм. Над половин килограм е тази обувка. Вие набивате плочките. Вие подбивате плочките. Може вижте ли? На какво? Да, разбира се. Заповядайте. Дайте си обувката. Искам да кажа, вие. Да кажа, да кажа, значи вижте. Това не го разбирам, моля ви говорете ми на български. Вие може да ме псувате така по този начин, нали? Добре, само обърнете се към мен. Значи, вижте. Вижте за какво говорим. Да. С тези обувки вие, наднормени, нали, да. Вие
Вижте на какво е заприличал търговище. Ако се разходите с кола по улиците, да, цяло търговище в дупки. Ама госпожа кмета не мога да плаща на всичките. Аз ли да плащам? Аз откъде да взема? Аз не съм богата. Ние сме 7 деца. Ама вижте, за децата има детска такса. Аз 4 деца имам. Аз откъде да взема? Вижте сега, вие колко тежите? Аз не съм от тук, не съм от града. Аз сега дойдох тук, при болната ти си дете, отидох на болната. А, вие не сте граждани на търговище? Не, не, не сме от тук. А, вие сте туристи. Добре, сега да аз пак да ви кажа истината. Елате тук, елате да ви кажа истината. Добре, извинявам се. Значи да ви кажа истината обаче. А, стой, стой. Чакай, чакай. Това е скрита камера, бе. Спокойно. Къде? Това е скрита камера. Ела сега тук без на нещо. Ама не скрита камера, али ти си бачи. Ела тук, ела, ела, ела. Хайде, вие сте. Сега искам да ви кажа, няма да прегръщам, защото вашите закони примерно не позволяват това. Само да кажа нещо сега. Вие участвахте в Шпионката на Коко, аз съм актьор. Вече сте много известни. Да. Слушай малко. Те моите родители поздравлявам, които ги обичам. Така, ти. И аз същото. И да имат хората повече чувство за какво? За хумор да имат. Едно махане и една усмивка. И двете. Едно махане и една усмивка. Не можеш да му стоиш. Best Foods. Качество и вкус. Продуктите на Мандра Михалково ще ви върнат във времето, припомняйки ви за уникалния вкус на някогашните сирена и кашкавали. Посетете Мандрата, за да се убедите сами. А там, горе в планината, ще можете да поостанете за един пълноценен отдих. Освен във фирмения магазин в Михалково, търсете продукцията на Мандра Михалково и в София на посочените адреси. Мандра Михалково. Припомнете си за някогашните сирена и кашкавали. Ако желаете да посетите Трявна, да усетите духа на стария град с неговите кълдарамини улички за една почивка на атрактивна цена, посетете Тревнинските къщи във Фейсбук. Имате амбицията да станете собственик на имот в Трявна и околностите на достатъчно добра цена? Моля, посетете сайта www.trявна.bg. Така ще сбъднете вашите желания с едно правилно решение. Хотелски комплекс Боляри се намира на 14 км от Велико Търново в непосредствена близост до Келифаревския манастир. Това е едно място, което ви препоръчваме за вашата почивка или тимбилдинг сред спокойствие и красива природа. Хотелски комплекс Боляри ви очаква. Великовия хан се намира в село Бероново, община Сунгурларе. Великолепно място, където ще почувствате атмосферата на едно от минало време сред удобство, уют и аромата на липата. Ханът се намира на 200 метра от река Луда Камчия и на 25 км от резерват Джеравна. Великовия хан за една пълноценна почивка и незабравими спомени. Аз съм най-новия хотел на Трявна. Разположен съм в тиха и красива местност на 3 км над града. Изграден съм в духа на местната архитектурна традиция по подобие на прочутото Славейково школо в Трявна. Моите гости ще получат всички удобства за един пълноценен отдих сред прекрасния климат тук. Създаден съм с вкус и съм обгрижван с любов от своите стопани и служители. Горски дом в Трявна ви приветства и очаква. Посещавайки приключенски парк с хотел Незабравка в село Поповица до Габрово, вие и вашите мълчугани ще се почувствате като на празник от забавления, приключения и игри. Чист въздух, спокойствие и умението на габровци да се забавляват. Това е приключенски парк Незабравка. Ако почивате или посетите Трявна, задължително направете една наздравица в ресторант и лятна градина Тайфун Адамо Несебър. Тук ще се почувствате като на морето и ще се насладите на всякакви морски деликатеси. Купона е целогодишен с музика на живо. Остава само да се забавлявате. Къщи за гости Дивна се намират в село Бадевци на 30 км от Велико Търново, 20 км от Елена и на 7 км от язовир Йовковци. Едно идеално място за вашият отдих сред спокойствие и уют. Лов, риболов и екопатеки очакват вас. Стига да са ви страст. Вратите на къщи Дивна са широко отворени за вас и ви очакват. Ваканционно селище Манастира е разположено в сърцето на Троянския Балкан, в село Орешак на 6 км от град Троян, в непосредствена близост до Троянския манастир. Тук вашата почивка в модерните и напълно обзаведени къщи на две нива ще се превърне в едно незабравимо изживяване. За повече информация посетете сайта на вашите екрани.
Къща за гости и механа Оазис се намира над Габрово в курорт Узана. Ако имате желание да отпочините далеч от градския стрес и жегите по морето, това е идеалното място за вашият пълноценен отдих. Тук е уютно, спокойно и красиво. Остава само да дойдете, за да се убедите сами. Къща за гости и механа Оазис и ще се почувствате като у дома си. Старши лейтенант Зверев, заповедайте. Да, слезе? Да. Това се документира, защото се води операция Светулка 2. Защо не сте с пуснати фарове? Вие не четете ли преса, не гледате ли телевизия? А, познах. Ти си открита камера. А, ти ме позна. Добре, той ме позна. Избра ми е хубаво. Вие гледахте това шоу с любезното съдействие на Best Foods. Качество и вкус. Деликатесни сирена с трюфели на шеф Радичев. Неоткритите вкусове на България. Ваканционно-жилищен комплекс Joya Park на Златни пясъци. Хотел Тегел в Лозенец.